Здрасти, брат! Гледа ли вече 32 клипа с идеи за подаръци за Свети Валентин? Знайни и незнайни влогъри копираха ли си клиповете от миналата година за празника или не, питам аз. Имаш чувството, че ще се одрайфаш без да си ял? Спокойно, не си сам. Аз предпочитам да си сложа тунелното виждане и да отида на друга честота. Преди да споделя хороскопа, който подготвих специално за Деня на влюбените, ще ви кажа пък аз кого празнувам Свети Валентин. Празнувам го с електронната музика. Не веднъж съм ви казал, че това е моята най-голяма любов. И двата празника ще изкарам с нея. И Трифон Зарезан, и Свети Валентин. Именно затова в началото на клипа правя един шаут-аут към един роден диджей, който независимо, че е твърде млад, поне според мен показва завидни умения зад пулта. Диджей Божо има собствен канал в SoundCloud, пича според мен прави много яки картачки и аз просто в момента си изказвам обективното мнение за това, което чувам. Нит съм му адвокат, нит съм му промоутър, нит ще прекарвам Свети Валентин с него, моля. Просто пича ми изпрати това, което той прави, мен лично ме изкефи и реших да ви го споделя, може да му дадете шанс, нали? Линкче към канала му в SoundCloud с няколко много мощни сета можете да откриете в описанието на клипа, където може да намерите и неговия Instagram и неговата Facebook страница. Колкото до мен, цъкнете един subscribe и една камбанка, която да ви извести, когато в понеделник в 20 часа минем на живо с новото онлайн предаване на Лей Акъл. Този път гост за мен ще бъде една от най-силните родни YouTube личности, включително личности в културата, личности в публичния живот, Кито Дар Тодоров. Кито бе брат, Кито Гейминг, петък точно в 5. Е, за мен ще е чест да си поговоря с него и ще ми е много любопитно вие какъв акъл ще имате за наливане. А сега, какво казва Свети Валентин за вашия хороскоп за деня? Овен, започнете деня си с усмивка, дори да няма за какво. Свети Валентин гарантира, няма да има за какво да се усмихнете през целия ден. Това обаче ще ви кали и ще ви направи по-упорити. На празника Меркурий излиза от деветия си дом и влиза в десетия. Това не значи нищо. Мъжките представители на зодията да се пазят от джапчии и продавачи на парфюми менте. Завършете деня в компанията на чаша скоч и народни песни на келти. Телец. Мокрите ви сънища със здравния министър е крайно време да престанат. Това не говори добре за подсъзнанието ви. А както знаете, подсъзнанието може всичко. Във втората част на празника, Свети Валентин ви съветва да се отдадете на заслужено бачкане на връх празника, защото така или иначе цяла година и цяла зима вие почивате, хрантутници недни. Задават се батаци и още батаци. Намерете един Овен и му помогнете да си допие бутилката скоч. Поговорете заедно с него за приятелството и еднополовата любов. Близнаци, денят е подходящ за преоткриване на ваши позабравени хобита. Шизофрения, биполярност, раздвоение на личността. Женските представители на зодия Близнаци да подходят с повишено внимание към деня. Възможно е навлизане в онзи период от месеца. Комбинирано с пословичната промяна на мнения, възможно е никой никъде по никакъв начин да не разбере какво имате предвид. Не се бойте от инжекции. Рак. Голяма част от раците през последните месеци са имали сериозни сексуални смущения и несигурности. Свети Валентин съветва, вземете решение какво ви привлича най-много. Отделете на нетрадиционните си еротични предпочитания достатъчно време. Когато свършите с тях, можете да се обадите и на вашата половинка. Предстои ви ден, изпълнен с безсмислие. Дайте си на здраве с човек, когото ненавиждате и вижте своя хороскоп от 24 март 2001 година. Приложете го на практика в произволен ден от годината. Сложете прилепнало бельо и пратете снимка на ваша любима роднина над 90 години. Както се каза по-рано, предстои ви ден, пълен с безсмислие. Лъв. Наличието на лош дъх ще позабави ежедневните ви задължения. Денят и да е подходящ за нещо. Денят и да е подходящ за нещо, с такава смрад
вие сте неподходящи за него. В първата част на деня, мъжете лъвове могат да използват вода за уста, но не прибягвайте до крайни мерки. Вашите половинки ви харесват такъв какъвто сте. Денят на Свети Валентин е перфектен повод за осамотение и игнориране на хората и света. Нека единствено творчеството на Теди Александрова бъде ваш спътник в самотата. Аз съм капитана на корява майка. Дева, номерът ви да пътувате пак гратис няма да мине, но ще имате прекрасна възможност за ново приятелство с батка. В деня на Свети Валентин Плутон е най-близко до Уран, а както знаете, Плутон управлява минните руди и противопехотните мини на българската армия. Именно за това подхождайте с враждебност. Тя ще ви се отплати. Денят е отличен за трансплантация на нови органи. Везни! Стига сте теглили по три пъти плодовете в големите хипермаркети. Данъците са кражба. Избягайте с близък приятел от затвора. Почерпете случайен минувач с жито. Мъжките представители на зодия Везни може да са на косъм от среща със Свети Петър. Именно за това поискването на платен болничен от работодателя е удачен вариант. В тъмната част на денонощието се отдайте на приключения. Пресичайте на жълто петте кюшета с затворени очи и черни дрехи. Скорпион! Идват избори. В неделния ден Свети Валентин съветва да се кандидатирате за кметското кресло в село с предимно циганско население. Изкушете своите гласоподаватели с изискана безплатна средиземноморска кухня. Това е последния ден, в който Венера ще бъде във вашия знак. Не губете време. Не позволявайте на планетите да ви отнемат изконното право за злоупотреби и корупция. В края на почивния ден се отдайте на още почивка, за да може да се подготвите за истинската кметска работа. Стрелец. Свети Валентин съветва да спрете да се прицелвате с газовия си пистолет в мишени на расов принцип. Той предпочита и препоръчва да разделяте хората по вяра. Споделете на ваш приятел пацифист, че любовта е за слабаци. Денят ще е сложен поради приетия спирт от предходния ден. Както при телците, така и при стрелците денят ще е пълен с батаци. Вечерта се отдайте на семейния уют. Пуснете си съветите на Наталия Кобилкина, за да може да пожелаете отново всичко гадно случило се през деня. Козирог. Днес много представители на зодията ще се събудят от будна кома. Към края на деня обаче ще заспят отново. Жените козирози ще са страшно успешни на судоко. Свети Валентин съветва те да обърнат внимание на професионалното си развитие и да си купят книжка с ребуси. Неподозирани таланти ще се открият пред вас. Това е, разбира се, в случай, че се събудите от кома и оцелеете COVID без дихателен апарат, но с 4 маски. Запазете позитивизма си и последвайте Юли Тонкин в Инстаграм. Водолей. Към партньора си ще изпитате уникално чувство на вина. Това е не защото има защо, а защото така казват звездите. Бъдете бдителни към топлофикация и ВИК. Възможни са личностни нападки от вашия партньор относно големите ви сметки за вода. Запазете спокойствие. Това е вашата най-голяма стихия и вие можете да си позволите да я пускате по 3 часа без причина всяка сутрин. През празничния ден ще получите всичко, за което някога сте мечтали на куп. Разглеждането на ваши бебешки албуми, придружено с дебилен смях, ще бъде сведено до минимум. В края на деня погледайте малко в една точка и разгледайте няколко TikTok профила. Риби. За представителите на зодия Риби е важно те да проспят целия ден. През следващите дни ви предстои дълго пътуване с БДЖ. Оглеждайте се за комунисти. Престоят ви в тоалет на повече от 3 минути с цел селфи е непрепоръчителен. Много представители на зодията ще изпитат чувство, което те никога не са изпитвали. Не любов. Предстоеше ви любов с рибар. Вие проспахте целия ден. Сега вече не ви предстои нищо. Това беше обективният хороскоп за празника на Свети Валентин. Ако клипът ви е харесал, цъкнете един мощен лайк. Абонирайте се за канала и цъкнете една камбанка, която да ви извести, когато понеделник в 20 часа гост в Налея Къл ще бъде Кито. А за хората, които няма да празнуваме Свети Валентин, за нас пък остава по-хубавия празник. Три монети!
Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф, брат. Ай, чао! Всяка си от Господа призва. Уй-ля-ля-ля. Защо така? Не съм раси. Защо така? Уй-ля-ля-ля-ля. О, не! Аз съм артист.